Възможно ли е да се насладите на чаша вино днес и да отпиете от същата бутилка след 14 години? Възможно е с системите за вино CoraVin. През 90-те години, когато съпругата на Грег Ламбрехт е бременна, той осъзнава, че няма партньор за вечерната си чаша вино. Така се сблъсква с проблем. Или да отвори и да изпие цялата бутилка, или да я изхвърли, ако престои в хладилника твърде дълго. Грег съчетава познанията си за медицински игли и любовта към виното, за да създаде продукт, който му позволява да налива вино без да премахва тапата. Системата за вино CoraVin е единствена и уникална по рода си. Тя ви позволява да изпомпате вино от бутилката, без да се премахва корка. Работи с капсули газ аргон. Това е инертен газ, без цвят, без вкус и без мирис. След като поставите уреда върху бутилката, с лек натиск иглата пробива корка и не позволява да влезне кислород, който да окисли виното. Системата вкарва газ и изпомпва вино до желаното количество. Създаването на системите за вино CoraVin отнема над 8 години. През това време иноваторът Грег Ламбрехт извършва хиляди тестове на прототипите си с винопроизводители и експерти. Съвместно дегустират 4 бутилки от едно и също вино. Разликата между тях: едната е току-що отворена, а другите 3 са съхранени с система CoraVin преди 3, 6 или 12 месеца. Резултатите от всяка сляпа дегустация са безспорни, а разликите незабележими. Вината, съхранени с CoraVin, остават свежи като в деня на бутилирането им, дори месеци и години по-късно. Ако искате да направите ежедневието си по-изискано, да изненадате партньорите си или да подобрите бизнеса си, доверете ни се. Предлагаме селекция на обикновени продукти. Сету. Това е всичко.